Митко филира рибата тон. Показваме точно как се филира. Първо ще направи лека черта, за да се отбележи точно откъде иска да я отрежи. Ето. Казвам. Лека черта първо, да. Лека черта, за да се отбележи откъде трябва да мине. Оператора? Лекия. Лекия. Големите риби. Ето. Ще мина от другата страна, за да виждате по-добре как точно се извършва тази операция. Аз съм сигурен, че вие няма можете да направите по този начин, тъй като Митко е професионалист. И не можете да се хванете като господин. Вайхо и тук не ми е ресерал. Някакъв кукъл.